Здравей на всички, които ме гледат. Аз съм Алекс, хакер, БГ. Това ми е сна, това ми е къщата. Ще си взема Бо. Ние днеска, допреди малко, мога да посетите моя приятел в RTNT. Снимахме днеска с него в този сървър. Чайте да си сложа бронята, защото дебнат нога чудовище ще ги бия с брадва. Не, ще ги бия с даймон лопат. Става ден. Гати скелет. Само преди да ви кажа... Мамо! Ужас! Ужас! Добре, че не ме видя. Ако се очудите... гледай как седи там горе скелет. Ако се очудите защо звука ми е преди действието, по-нататък ще видите, като го гледате моя клип. Това е някакъв бък на Mobizen for Samsung и Mobizen самия. Това не знам да го правя дъното бък. Ама нищо, ще се добре. Ужас. Остат. Супер. Умре. Да изчезва. Паяк ли беше това? Здрасти, паяк. Здрасти. Между това слушам паяк, мога ви го покажа, ама ще ми трябва картинка. То скелет ще е добър трофей. Оцелих овцата. Бах ти от този енчан ме боли, бе. Какво е това? Бах ти гадния енчан. Килна го. Ще му взема. Шлем. Да не е с проджект, бе. Да, ето що ме боли. Бронята. Краднах му я. Супер. Каква овца. Още един паяк, тя да плюскам. Гадно той ще ми свърши месото. И хора, само да знаете, което ще ви покажа сега. Това не е чит. Това е мап. Аз съм си изтеглил много готин мап. Имам и плюс 99 запалки. Така имам си спални крави. Супер на крави. Овци. И кокошки. Разкари за краво. Кокошки. То може си взема малко мисло да го изпечем. Прас. Колко събрах? 4. Още 2. Дай ми сома. Мри. Нямам ли сиц? Мрима. Умри. Добре, 10 ми стиха. Ти, крава, ако не искаш да умреш, ще прави. Така. Разкари се. Боже, как ме сарват очите са. Мале, кога снимам 4 минути, бе? Добре, сега да ги изпочива. Добре, ще се върна, когато го изпеча.
Така изпече. Сега да излезем, защото пак е нощ, така да пригледаме. Нищо да няма да мизне. Бе, изкарам я кала мръсно овцо. Мари. Крипър. Крипър. Ще го отива. Пръс. Умре. Експириенс. Един момент. Сега идвам. Да, че ми чакахте, бех до туалет. Скелет. 2 съединения с верижна броня. Отреба го. Прас. Айде умри, бе! Зумбак. Предпочитам да седа вкъщи и да си хъркам. Супер имба я пиле. Така, имам брони. Ето ги, кожените панталони, мислих, че ги няма. Така. Объркали са ми се стрелите. Че ще ги оправя. Готово. Стак 29. Мога си направя още 2 лъка, ама не ще. И бих искал да си енча на нещо, ама за съжаление нямам лапис. Ако можете да ми чакате, бих могъл да си опитам да си намеря лапис, докато вие колате. Ще намеря лапис, докато вие... Добре, ще спра на база и ще намеря лапис. Това е. Айде, сега ще спра. Супер, хора, намерихме лапис. Най-сетне. Сега да го взема. И над главата ми имало. Още. Лили, бая. Чай да щупа така. Повече настрани няма. Аре, сега ще го щупа и ще си го взема. Супер, имаме лапис. Айрон. Ама не искам да го взема. Чист късмет, че е бил съвсем наблизо. Аз търсих такъв коридор, който не съм търсил. Така. Хора, това ще бъде за това видео. Другия път ще се срещнем с енчантни тия айтеми. С енчантни кирки, защото левел ми е някак си 1000. Защото заедно с мапа ми дава такъв мап. Да. Аз па ми става такъв мап. Мапа ми е с 1000 лева. И това ще ми помага много. Така некъм на зумбак да няма. И нали четете? Home of Hacker. Това съм аз. TNT. Това е моят приятел. Това е TNT. Напишете го в YouTube. Аз май ще се абонирам за него. И иначе напишете главно F. Fire. Ама с главно F. И TNT да са главни. И тъто, и нато, и тъто да са главни. Разбрахте ли се? Аз съм Алекс Хакер.
всичко в главни букви и БГ главни букви, без точки. Такова ми е на мене профил. Добре, това ще бъде за този епизод. Ай, чао!